Здравейте хора, аз съм Ини от Братата в този канал. И днес ще започна, това ще ми бъде първият клип на Octodad, Daddly's Sketch или Octobаща, някакъв си хваща нещо такова. Тази игра гледах, че редици геймери са играли и реших и аз да я поиграя и да снимам за вас. Интересно, сватба. He's just running late. He's always late. But what on earth is keeping him? Mr. Groom, the wedding is starting. Are you ready? You're not even dressed. Make yourself presentable. She's waiting for you. Така, започваме. Clear the table. К. Махни А. От сега почнаха ма дразнат контролерите. Контролери. Ако обичате, така. Ляв бутон, за да го хване. Махни го. Така. Окей. Така. Супер. Айде, още малко. Отвори бе. Сакат такъв. Боже мой. Така. Ой. Още малко. Успях. Така. Добре. Гати мъсъл мена. Така. Как? Добре. Така. Боже мой. Добре. Сякай. Змия. О, супер. Взех една вратовръзка. Така. Go to the out of the door. К. Така. Сега. Fuck. Bitch, please. Успях. Така. Доста е трудно с... О, колко приятна местенце. Опа, без диска. Извинете ме. Измоля, извинете ме. Добре. О! Това е моето парче. Ама, чакай малко. Това е моята сватба. Развалих си сватбата! Но все пак да танцувам. О, да. Невероятен танц. Добре. Там. Добре. Така. Добре. О, да. Това е моят костюм. Оп. Значи така. Няма да се представя колко е трудно. Има и ключ. Благодаря. Така. Ако обичаш, благодаря. Няма защо. Чакайте. Мисля, че ще успея да направя нещо. Има нещо по торта. Опа. Окей, явно трябва да съм по-близо. What the?
Не знам какво става току-що. Не знам. Не знам какво става в момента, но знам, че тази игра ще ме подбуди. Супер! Чакайте. Отивам за тортата. И си взех стол със себе си. Твърде ми харесват столовете. О, каквато му клона. Така. Снило! Знам, че го харесваш. Но сега ще се жениш. Трябваше да му кажеш на стола, че вече имаш друга жена в живота си и не е много лесно. Така, опа! О, колко сме хубави! Не ми пука! О! Има нещо! Мах! О, вратовръзка! Добре, продължаваме напред. Така. Яки движения. О! Торнадо! О! Добре, продължаваме. Абсолютно нищо не се е случило. О! Да, това е само вид движения. Танци-манци. Цяла вечер. Добре, супер. Банани. Вие банани. Оу, фак! Вие банани, няма да ми провалите сватбата, разбрахте ли ме? Бре. Опа. Тия банани. Се ме нервят. Така, имаш ръка за тази работа, ако обичаш. О! Велики Кахуна! Ти ли си? Нали нямате проблем, благодаря. Не е това! Не това! Какво по... Let go while moving around the object. Ама аз искам... Fuck off. Това е искал. Извинете, господине! Искам да си сложа вратовръзката. Трябва да съм... Добре, окупана. Само да... Нали, жената няма да има няма да има проблем. Оп. Ако обичате, благодаря. Айде, как се слага? Не мога да си сложа вратовръзката. Очакваше се. Как се слага тупата вратовръзка? Опа. Така. Боже мой. Ще поведея. Най-накрая. Добре. Ой. Боже, тази игра. Move your mouse. Значи love descent. Оки-доки. Готово. Уи! О, колко приятно! Извинете, моля, дръпнете се. О, кой подял ли, че си остави подаръците тук? Може да взема шапката? Опа, чакай. Мисля, че мога. Мога ли? О, колко съм готин! Моля, влизам и аз. Опс. I didn't think he was ever gonna show up.
Ла-ла-ла-ла. Какво, не сте ли виждали? Напълно нормален човек. Оп. Нали, жената, нали няма да има проблем. Оп. I heard his bachelor party was crazy. Знам, аз съм луд. Боже мой. Нали, няма да се напомня Marrying това. him, doesn't he seem a little... Какво? На какво приличам? Освен на нормална. Maybe his parents lost their invites. What the rest of us say? О, още малко. I knew Love. you wouldn't get cold feet. Love. Honey, where's the best man? Ето ме. Guess you'll have to get the ring yourself. Оки-доки. Тук ли? Мисля, че е тук. Да, той, че е там, си е там, обаче трябва да се преместя е тук. Тук. Така. Поличка. Интересно, но за утре ще You остане. need any help over there? Не, добре съм. Напълно съм добре. Искам да кажа, за нищо не ставам. Надолу ръката! О, супер. Лав. Oof! You look so handsome. Нали? А харесваш ли движенията? Много съм готин, нали? Благодаря. Чувствата не са взаимни, обаче. Нищо ти няма. Ама ха. Виж, дори съм... Исках да кажа леко, съвсем леко. Виж, дори съм на колена заради тебе. Ти ебаш ли се? Ти шегуваш ли се? Мръдни си... What the? Ти... Къде е тъпия пръстен? Ама, къде е пръстена? Къде е тъпият пръстен? Ето го. Супер. Иска да кажа. Супер. Дан. Опа. Нищо няма. Дан. What the fuck? То... Пръстена и беше колкото ръката. Но както и да е. О, боже! Колко съм готин. За нея не знам, но аз съм... готин. Много готин. О, готино. Уху! Готино. Дан. Да. Ще взема това К и това Н. Благодаря много. Йен също. Пази на песничка. И вижте какви движения. Боже. Дед. Бум. Зареждаме. Оф. Ергенски запоя.
Разбирам те. Нямам си представа за какво говоря. Лекичко. Оле, каква е тази снимка? Dad's up. Задра малките ми. Ако ви ударя е било нарочно. Махни си играчките! Нищо ти няма. Are we gonna build a tree castle this summer? Ага, You да. mean a tree house? Oh, you're finally up. Nice to see you, sleepyhead. Just a reminder, 2 weeks from now, I'll be out of town on an assignment. Ой. In a way, it's good the basement flooded. You've spent so much more time with us lately. Слушай го! Исках да кажа. Вредни I'm са. working on a little side project, dear. I'm going to expose corruption in the fishing industry. And I know just the shit. Трябва ми... That never stopped me before. Да, това е. So, I was stargazing last night while you were off in your man cave, and I snapped a picture of some strange lights. It's probably just a satellite or a lens flare, but, you know, what if it wasn't? Еми While това. you're waiting on your coffee, could you bring Stacy some milk? Soon I'll be 100 Да, да, feet пацан. tall. Отде да се Did you притесняваш read my за latest article? I got an interview with the своя mayor. мъж, който е I полуоктопод. tore him apart, verbally. Което ми е още по-странно. Как I сте... sent a picture to the Inquisitor magazine and they put it on the cover. Суши! Pick one up, dear. Well, I can't be caught reading it. Добре. Наляво. Надясно. Значи, десен The крак. typewriter is out of ink. We've got more somewhere, right? Да. I heard some crashing from the living room, mister. Нищо No, I няма. just cleaned it last night. Браво. Oh, honey. How could I stay mad at you? А, така, аз съм такъв сурдур. О, Is everything okay in there? да, супер. What the? Thanks for the milk, Dad. Няма My защо. bones will be made of steel. Your coffee is ready, sweetie. А, не бе, швепс. О, не. You know Sherry from the book club? I caught her the other day eating a whole wedding cake. And nobody was kidding. I made your coffee just the way you like it. Sea salt and tartar sauce. Какво? Няма защо. Have you seen my Salty Hearts novel, Annie? Не съм. Чао. Oh, hush, you. Да, и аз съм на същото мнение. Само да пусна. Чао. Now that you're energized, I need you to take care of some chores in the backyard while I get some work done. There's grass to mow, weeds to pull, wood to chop, and don't forget to make burgers for lunch. Во. You can check all of your objectives. It's fairly current. Добре. Largest in the world? We'll just see about that. Не ви пука, че с краката стъпих върху масата. Това е за повече вкус. Не ли никой от семейството не обича Dad, октопод? are hamburgers really made out of ham? Питай майка си. What if they were made from ponies? Оп. Dad said we could get a horse for the backyard. Исках да... Eat the grass and be our new super cool furry lawnmower. Yeah, we need a battle horse to protect the family. Dad said we could get one. Oh, Нищо съм казал. did he? Don't Opa. get too comfortable, dear. I've got a busy day planned for the whole family. Много It's хубаво. a surprise. О, не. Какви са тия тъпи контролери? Така. Well, that cloud looks like a butterfly. That one looks like a dragon smashing the town. Well, can the town have a wizard princess in it?
defends the town. Sure, but only if the dragon can be named Tom Lord. Кой иска бургер? Извинете, моля, мадам. 3 bankruptcies since opening in 1960. 2 directors in the last Моля, year. мадам, извинете ме. Yikes. Не гледайте, че е от My земята. camera's getting a bit old, honey. Any Как chance по you know дяволите where to да find сложа it? този тъп And хамбургер? one modified for motor drives? О, не крака! Ами то ти се сети. Така става, що ми слагаш крака върху Birds бърбики. are so strange. Why do you say that, dear? If I could fly, I would just fly to the moon and live there. Oh, it's such a beautiful day today. The sun is shining, the birds are Мисля, че си е singing. готов The хамбургера. worms are wiggling. Yes, even worms are happy to be outside today. Аз не съм. Как по дяволите? Как искаш да ти сложа това? Не прави абсолютно никакъв танц. И сега от тук нагоре. Кетчуп искаш, нали? Да, искаш. Поне мисля, че искаш. Добре, чао. Отивам да ви изпека още един нещо. Съм най-добрият баща на света! Съм напълно нормален човек. Сепия, иска да кажа човек. Танцувам върху храната ви, за да ви е по-вкусно, нали? Оп. Това исках да направя. Ще отнеме време. Това доста. И пусни. Идеално. Точно това исках за моето любимо семейство. Как да ти сложа сега това? Исках да кажа, искам другото да... Нали искаш да? Ако искаш, няма да получиш. Хаблум? Исках да кажа... Добре, махам се. Delicious. I bet they taste like magic. Без магия! Без магия в тази кучка! В тази къща исках да кажа! Не дейте, разбирайте друго, нали? Only Wells and Jeannie's grant wishes. La. Everyone knows that. Гном! Оп. Уи! Махни се! I heard if one of those seeds gets in your ear, it'll make a weed grow out of the top of your head. That can't be true. Така. Нали нямаш проблем, скъп? The ladybugs are really getting out of hand this season. I should pick up some insecticide before they eat all my flowers. Какво ще кажеш да вземеш това нещо? Бухарчето. Уу! Значи от тук мисля и Hey, Dad, I saw that crazy chef guy again. този откачалник! Не искам и да чувам за него.
Исках да кажа, че е много добър човек и не трябва да се сърдите на хората много да убиете го. I think some of my army men are still buried there. Rest their souls. Of course I had to. Do you want their bodies lying all over the house? Махни се! Хлапе, ела да поиграш. Сега как да замах? I got a splinter from the table. Come here, honey. Let me take a look. If this thing were any bigger, I'd be dead. Be careful, Dad. Don't mess up my collectibles. Tommy, why do you have so many footballs? They're all different and like special or something. Oh, now I get it. What? They're like dollies. Some are for playing house, and some are for playing space dolly, and some... No, they're not. They're not like that. Гордо хващам цаката, вижте. Толкова добре. Well, I would mold Тревата е I hurt my knee at basketball practice, and my готова elbow at почти. baseball, and my foot at... Hey, Dad, the way you're mowing the lawn reminds me of this one episode of Sports Johnson, where he goes back in time and meets his son, Sports Johnson Jr., or SJJ, and he and his son have to train to win the future soccer match between Earth and Pluto, and they do. And Dad, are we ever gonna play soccer together? Да. Разбира се, сине. Само махни тази пеперуда от мен. Уу! Watch where you're mowing, honey. Чакай малко сега. Не стига, че аз ти оправям нещата, а ми казваш да внимавам. Остави на мъжа да върши работата. Така. Този епизод ще отнеме за винаги. Съм ли готов? Вече не съм ли готов по дяволите? Лелуя! Скоро мисля, че няма да успея да се науча как. Dad, when you chop trees, do they feel pain? Jeez, Stacy, dumb things like trees and animals don't feel pain. Каза животни! И аз усещам болка, не забравяй, защото съм ти напълно нормален съпруг, а не някаква сепия, октопод. Искам да кажа октопод. И ние имаме чувства. Исках да кажа, сепиите имат чувства, а не нормални сепии като мен. Нормални октоподи. И братовчетка ми, сепия, също изпитва болка, ако искаш да знаеш. Ей! Да ти... Не, тук ще за малко да го хвана. И така. Oh no! I hope there weren't any eggs in there! Не! Сега ще го спасим. I've got you now! Доктор! You will be cut down! You think evil gnome can defeat your bugle mass is grass? Мисля, че ще успея със силата на гнома! Second gnome! Honey, what's going on over there? Нищо.
Много добър съм. Много съм добър. Anyway, I have a surprise for the whole family. A free trip to the aquarium! I know you think aquariums are festering prisons of iniquity, but I've got to write an article for the paper. Can't you make an exception this time? For me? Затапиха те. Oh, groceries. We need to go to the grocery store. We need things like cereal for the kids. Right, kids? Да. Well, we already have cereal. Какво казваш? So much cereal. And it's settled. We're all going to the grocery store. Оф. I want Sports Johnson cereal and pizza and soda and chocolate milk. And I want an apple. Добре, хора, ще спра до тук. Това, както ви казвам, това е първият епизод от Octodad, който аз ще снимам. Благодаря много, че ме гледахте. Ако сте харесали клипа, моля дайте му един лайк. И ако имате някакви идеи за игри, моля дайте ми ги, защото се чудя вече коя игра да я снимам. Пак искам да кажа много благодаря, че бяхте с мен. И абонирайте се за още. Благодаря, че ме гледахте отново. Чао, чао!